Здравейте, хора! Реших да снимам на Токабока, защото така искам. И това ще направим като част. Да. И ще направим сериал, нещо такова. Да се каже, ще снимам първа част в момента, после втора, трета и така. Може и сезони да направим. Ще видим, както вие предпочитате, защото аз мога и да снимам и с други герои, мога да направя. Ако не знаете, аз в момента за това ви обяснявам. Знам, че по принцип искате ето тази къща, където е голяма, много голяма, а пък ето тази, където ще влизаме в момента, вие не я искате, защото е много малка. Обаче, какво да се направи, в нея първо ще снимаме, после може и другата да използваме, ще видим. Айде да започваме, в момента е първа част. Ако се чудите защо ще използвам други гласове, просто героите са такива и да, няма да използвам в момента моя глас, няма да обяснявам или такова, аз ще влизам в роли. Така че да, започваме след 1, 2, 3. Готово. Започваме, хора. Първа част. Така, хора. Забравих да ви кажа героите. Чакайте. Това е семейство. Това е кучето. И сега ще ви кажа. Този се казва Боби. Тази се казва Вероника. Този малкия се казва... Чакайте да ви кажа. Да се сета. Виктор. Малкия. Пакосник. А пък ето това момиченце се казва Гейри. Почти като майка си, само че малко. Да бе различно. Това е на Гери леглото. Ако се чудите защо не им казвам имената, забравям ги какво да направя. Не помня много по имена, така че да. Ето това се казва, това е на, да го кажем, Виктор леглото, а пък това са на родителите. И ми хора започваме. Така, деца, вие сте си готови. Сега ще направя закуска. Ако искате, още си полежете. Аз сега ще направя закуска. А пък, ако искате, баща ви ще спи. А пък вие, ето тук седнете и ме изчакате. После ще събуда баща ви, ако искате вие. Ама после ще ви кажа кога. Така, какво да им направя? И аз не знам. Хайде сандвичи с фъстъчено масло. Ако мога, малко ще ги сложа на земята, защото така искам. Я да видим дали ще стане. Твилийка с шоколад. И... изчезна филията. Добре, окей. Ще направим нова. С такова. И още една филийка с фъстъчено масло. Така.
Децата утре са на училище, трябва да им купим раници, ужас. Така, деца, събуждайте баща ви и ще ядете. Тати, ставай. Оха, деца бе, какво правите бе? Тук ме стреснахте. Знаете ли, че човек не се буди от сън? Опасно е. Хайде да ви вземеме тук. Съжалявам, дади. Нищо. Хайде, седнете тук. Хайде бе, сядай бе. Ето тук. Сама съм. Скъпа, какъв хубав сандвич. Благодаря. Да, мамо, много е хубав сандвича. Така. Аз ще хода да се оправям, ако ще хода да се обличам, а пък вие не знам какво ще правите. Отивам на фризьор. И деца, забравих да ви кажа. И вие идвате с мене, така че се оправяйте. Ако не може да се облечете, кажете на баща си. Така. С какво да бъда? Не с рокля. С това. Тати, помогни ни. Любри деца. Благодаря ви. Аз пак, тати. Съжалявам, ама съм свикнала на госпожата така да викам на детската градина. Нищо, ама викайте ми татко. Разбрахте ли? Ама какво да направя, поне много седиме в детската градина, тати, и за това. Ох. Скъпа, вече трябва да не караме толкова да ходят на детска градина, защото не викате на вие. Така е по принцип, скъпи, по принцип това е културно, ама верно, ние сме родители, така че да. Добре, по-малко ще ги пускаме. Добре, скъпи, аз отивам с децата на фризьор и те да се пострижат, защото са много. Ето, вземи турбата, за да ти е по-лесно. То пак е трудно да я, ама не, нека така да си. Ето така. Добре, айде, чао. До после. Аз ще си гледам предаването. Че е много интересно, а пък от тея моите много шумни са.
Хора, съжалявам, обаче се обърках малко, защото гледах на другаде и... Така. Здравейте. Имам час за фризьор с децата. Да, записан вие. Може ли с карта? Да. Чики. Хайде, деца. Здравейте. Госпожо, седнете. Благодаря ви. Госпожо, седнете тук и после ще ви оправя вас. Не, чакайте, госпожо. Ето, влечете се с вами. Верно така. Ето така. Давайте, тръгвайте си. Чао! Да идва господина. Какво искате, господине? Една пострижка просто. На връхчетата. Седнете ето тук. И ето това уръкчете. Не, тук седнете. Добре. Готов сте, господине. Благодаря за нищо. Да влезе тази госпожа с децата. Ето така. Ето така. Децата не могат, ама. Така. Госпожо, какво искате вие? Пострижка просто на връхчетата. И вие ли? Добре. Готови сте. Благодаря. Сега децата нещо да ви правя. Да, да им смените косите. На нея да им смените косата, а пък на момчето само да подкъсите. Ето тази. Да видим. Друг цвят. Да видим. Да видим друго. Да видим. Ето тази прическа. Готово. Сега на момчето. Готово е момчето. Искате ли да пинете вода или нещо такова? Не, ние си тръгваме. Благодаря ви все пак. Аз съм платила вече. Чао! Благодаря ви за услужването. За нищо. Довиждане. Довиждане. Сега, деца, си отиваме вкъщи.
О, здравейте! Ти да не гледаш без мене шоуто. Не. Добре, подръж децата. Честита нова прическа, деца. Благодаря ти, тати. Благодаря ти, скъпи. Аз ще имам да се облека, ти да облечеш децата. Т.е. да преоблечеш децата, ама... Така. Роки, събуди се. Хайде да си играем с Роки. Добре, деца, скъпа, преоблече ли се, да? Хайде да гледаме шоуто, че много искам. Добре, хайде. Вика ти глупавие, той е много зле. Даже и аз познах. Хайде да си играем с Роки, хайде. Воф, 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 воф. Воф, воф, воф. Воф, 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 воф. Воф, воф, воф. Добре, хайде да го оставяме. Хайде. Хайде да си играем с играчките. Хайде. Много интересно. Скъпи, те глупо си ги махни. Роботи, дрън, пляс. Ма, скъпа, това е много интересно. Не е интересно. Как можеш да го махнеш по средата на филма? Ето, виж какво сладко коти. Много е сладичко. Виж го, сладурче. Уверено, много е сладичко. Направо се влюбих в него. Добре, хайде, стига сме гледали телевизия. Хайде. Аз отивам до туалетна. Добре. Какво да правим? Ох, скучно ми е. Цък.
Да, моята си е легнала. Добре, я ще си легна. Абе, скъпи бе, стига си се бутал. Кати и само и хъркаш и буташ и ти ще ме претрепеш след малко. Ще ме изхвърлиш от леглото. Кати. Ох, ама скъпа. Какво да направя? Какво да направиш? Ти ме нервираш, ще се изнеса накрая. Ох, скъпа, отивам си. Ще се върна после. Добре, аз без това ще спа. Без някой да не ме бута. Сега вие си играйте, аз ще отида до магазина да купа за храна на кучето. Айде. Ох, забравих парите. Ами ще изтегля. 1, 2. О, какъв красавец. Много е готин. О, пари. Ние вече си имаме куче, ама да купа ли куче? Айде, няма да купим. А такова... Ще купа играчка за кучето и храна. Много е красив. Не. Може ли една играчка и за кучето такова? Храна. Да, благодаря ви за бакшиша. Чао! Телефон. Забравих, че ние нямаме. Компютър нямаме, ама компютър може чак друг път. Децата са не им трябва, по принцип. Здравейте, може ли ето този телефон и ето този? Да, ето, опаковахме ги. Може ли и тези неща ги опаковате? Ами... Не става, господине, не знам защо. Окей, добре, нищо, чао! Много е красив. Нещо чух ли? Не. Много е красив, не трябва да го изпусна. Извинете. Да, кажете. Да, аз не ви познавам, но реших да се заговорим, понеже си търся приятел. Може ли да станем приятели? Съжалявам, госпожо, обаче не можем. Ние даже не се познаваме. Може ли поне телефонния ви номер? Не, госпожо. Госпожо, казах ви, че не се познаваме. Чао.
Не си тръгвайте, моля ви. Пуснете ме. Така че, чао. Не, казах ви да не си тръгвате. Ще извикам охрана. Охрана, помощ. Тази не спира да ме държи. Госпожа. Махайте се. Май, вие сте жена. Се тая, махайте се. Ще се сбия. Ей, не ми повишавайте тон. Чао. Ей, заради тебе изпуснах любимия. Какъв любим, бе? Боже, тръгвам си от тук. Ох, сега как такова? Чакай да не го изпусна съвсем. Изпуснах го, да му се не знае. Да, прибрах се от магазина. Супер, татко, какво ни носиш? Съжалявам, хора. Чао, съжалявам, че много продължи, ама какво да се направи. Чао! Последвайте за част 2. Ако можете, пишете долу в коментарите дали искате част 2 и чао!